Юрде, защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? От кое произведение са тези думи? Той е патриархът на българската литература, написал стихотворението "Аз съм българче". Е автор на първия български буквар, Рибня буквар. Средства за построяването на първото българско светско училище в град Габрово. Кой е написал стихотворението на прощаване на "Не плачи, майко, на тържи, че станах ази хайдутин"? Кой водител е написал първата българска граматика? Направил първия препис на история славянско-българска. Печели социално ход. Ако губят само немци. Кой е казал тези думи? Къде си вярна ти любов народна, къде блестиш ти с искра любородна? Кой е автор